Изкуството е важно, изкуството е свобода, изкуството е бъдеще. Стани част от разговора, кажи своето мнение. На 29 март от 17 часа ви каним на дискусията Българския независим културен сектор и европейската сцена. Достъп, възможности и взаимодействия. Дискусията е организирана от програма Христо Ботев на Българското национално радио. Повече информация на сайта на проекта Нашата Европа, който се реализира с подкрепата на Европейския парламент и инициативата Конференция за бъдещето на Европа. Присъединете се в Zoom или Facebook страниците на Българското национално радио и програма Христо Ботев. Очакваме ви! Добър ден и добре дошли във второ студио на Българското национално радио. Започва дискусията Българския независим културен сектор и европейската сцена. Аз съм Милена Лекова. Здравейте на всички гости, участници и зрители, както тук в студиото, така и на тези, които избраха да се включат в дигиталните платформи, Zoom и Facebook страницата на Българското национално радио, програма Христо Ботев. Аз съм Таня Димова и заедно с Милена ще бъдем модератори на дискусията. Тази дискусия е в рамките на Конференцията за бъдещето на Европа, е една инициатива насочена към гражданите на Европейския съюз. Тя търси отговор на въпроса в каква Европа искаме да живеем. Събитието е част от проекта на Българското национално радио Нашата Европа, който се осъществява съвместно с бюрото на Европейския парламент България. Наистина за първи път Европейския парламент прави такова мащабно допитване до гражданите на континента, за да чуе техните предложения и идеи, които да превърне в работещи решения. Ние в програма Христо Ботев споделяме тезата, че изкуството е една от най-важните европейски ценности. Затова и настоящата дискусия ще се фокусира върху достъпа, възможностите и подкрепата към артистите, авторите и арт-менеджерите от независимата сцена. Всеки, който желая да се включи в разговора, да изрази своето мнение или да зададе въпрос към участниците, може да го направи, като ни пише във Facebook страницата на събитието или ако се включи чрез Zoom, всички мнения ще намерят място в многоезичната цифрова платформа на конференцията Европа ще чуе нашия глас. А сега към участниците. Тук при нас са Атанас Маев, арт-менеджер на Derrida Dance Center, Василена Радева, основател на Паник Бутон Театър, режисьорката и преподавателка Весела Данчева, съосновател на платформата за авторска анимация Компот Колектив, Владия Михайлова, културолог и част от екипа на Регионалния център за съвременни изкуства Топло Централа, пианистът Димитър Горчаков също е тук при нас. Радваме се на широкия интерес към нашата тема. При нас са още Марина Василева, музикален менеджер и член на управителния съвет на Брас Асоциация, Мира Сталева, изпълнителен директор на Международния фестивал София Филмфест, актьорът Симеон Владов, един от доайените на българската независима арт гилдия, Стефан Прохоров, артистичен директор на Акт фестивал за свободен театър и Яна Генова, основател на Къщата за литература и превод София. Разбира се, че представените гости до тук са много повече от това, което ви казваме за тях в съвсем кратките им визитки. Това важи и за тези, които ще се включат в разговора в платформата Zoom. Те са Асен Асенов, организатор на три мащабни събития за дизайн, архитектура и танц и директор на Фондация 1, създателят на пространството за култура и социални инициативи там, в Велико Търново, Галин Попов, Гергана Димитрова, председател на Организацията за съвременно алтернативно изкуство и култура 36 Маймуни и архитект Явор Панев, съосновател на Варненското сдружение, насърчаващо развитието на градската среда за култура Таляна. От нашия опит на медия с фокус към културата и изкуството, знаем, че в подобни дискусии първо се поставят проблемите. Но ние винаги сме виждали проблемите като възможности. И така започваме с въпроса: в каква степен Европа е партньор на проектите от българския независим културен сектор? Обръщаме се първо към Асоциацията за свободен театър и Стефан Прохоров, режисьорът Стефан Прохоров. Здравейте! Европа е в голяма и да не кажа основна степен партньор на независимите изкуства, всички, на театъра, на киното, на музиката. Без Европа те биха били това, което за малко да останат, а именно нещо, което съществува просто за отчет.
Василена Радева е българска режисьорка, носителка на Скер и Кар и на наградата за изкуство Стоян Камбарев. Тя е основател на независима театрална компания. Госпожо Радева, вие създавате вашия Паник Бутон театър през 2014 година. Отделно сте съоснователи на организацията 36 Маймуни, заедно с Гергана Димитрова, която също ще се включи в нашия разговор след малко в Zoom. От какъв вид сътрудничество с европейската сцена, според вас, има нужда независимия театър в България? Ами на първо място, както независимия театър, така и театъра в България има нужда от повече видимост, от повече гостувания в Европа, по света. Това е нещо, за което все още, за съжаление, нашия театър остава много локално изкуство. И в това отношение мисля, че все пак независимия театър има по-голям и по-добър пробив, отколкото държавния, да, тъй като сме по-гъвкави. Поне, да. А има ли нужда от творчески колаборации между организации, артисти, всички, които... Експерти от различни области? Да, всъщност ние сме членове на една европейска организация Митост, Паник Бутон театър, и Митост, те подкрепят точно колаборации между секторите, не само театралното, но, както да речем, нашата последна колаборация беше с журналисти от Италия. Така че аз мисля, че за развитието на всяко изкуство и на всеки творец е много важно да не се затваряме само в тясната специфика, а наистина да черпим ноу-хау както от различните държави, но така и от различните сектори. Асен Асенов, директорът на Фондацията за култура и изкуство 1, сега ще го включим чрез Zoom. Здравейте, господин Асенов. Здравейте. Казвате, че една от мисиите на вашата фондация и организираните от нея десетки мащабни събития е отварянето на българската културна сцена към останалия свят. Какви предложения можете да дадете, за да се улесни процесът на достъп към Европа? Първото предложение, което бих дал, тези хора, които сте поканили днес, защото поздравления, това е изключителна селекция от много важни представители на независимия сектор. Всеки един от тях е направил изключително много. Затова България да не изглежда толкова отделено от останалия свят и затворено в себе си пространство. Бих повторил всяка дума, която каза Василена Радева. Даже бих казал по лоши неща от нея. Но ще се въздържа. Това, което за мен е много важно, е България най-после да започне реформата в културния си сектор, която не е започвала да се случва вече 30 години. И всички, които твърдят, че България се е променила много за последните 30 години, могат да бъдат оборени с конкретни, конкретни доказателства, защото тези неща не са въпрос на моето разбиране или моето мнение, те са въпрос за това ние как възприемаме реалността. Дали я виждаме или отказваме да приемем, че реалността съществува. Разбира се, че можем да отказваме да приемем, че реалността съществува, но големия въпрос тогава към всички нас е даваме ли си сметка в колко изолирана държава ще продължим да живеем. Защото както вие започнахте днешното предаване, да, културата е една от най-важните ценности на Европа. И ако ние като държава, член на Европейския съюз, осъзнаваме тази ценност, няма да бъдем там, където сме в момента. Защото там, където сме в момента, показва, че ние категорично, като общност, граждани, не осъзнаваме тази ценност. И в този смисъл, вече, тъй като минаха 100 дни от новото правителство и от назначаването на новия министър на културата, бих искал да напомня, че новия министър на културата влезе в това правителство с ангажимента, че водещия приоритет на неговия екип ще бъде националната културна стратегия. Именно тя трябва да реши въпросите, които вие поставяте. Те са най-важните въпроси за културния сектор. Вече 100 дни нямаме пътна карта на тази културна стратегия, т.е. ние не знаем за 100 дни след този апломб и този ангажимент точно как ще се случи тази стратегия във времето, какъв ще бъде процеса, ще има ли
международен конкурс за избор на консултант на българското правителство? Какви са целите? Кой ще напише заданието? Има ли професионалисти, които са в състояние да напишат такова задание в Министерство на културата? И куп други въпроси, които имаме да си задаваме. Да. Ползвам вашия ефир и с това завършвам. Да кажа на всички членове на управителния съвет на Национален фонд култура, които така и не разбраха защо им се иска оставката. Оставката не им се иска, защото Фондация 1 за култура и изкуства е загубила проект в Национален фонд култура. Фондацията е губила много пъти проекти в Национален фонд култура и никога не е поставила тази тема за публична дискусия. Причината да бъде искана тяхната оставка е тяхната, за съжаление, пълна некомпетентност и неадекватност, защото тези хора за 4 месеца даже не успяха да прочетат, дами и господа, да прочетат плана за култура в Националния план за възстановяване. А там в този проект за култура е описано точно какви реформи трябва да се случат, точно до кога трябва да се случат. И управителният съвет на Националния фонд култура даже не е чел този документ, т.е. той не знае какво работи. Благодаря ви за вниманието. Да, и ние ви благодарим, господин Асенов. Страхотната селекция от хора. Да. Сигурни сме, че всички в студиото най-вероятно са съгласни с мнението на господин Асенов, но нека бъдем още по-конкретни. Нека кажем какви реформи са нужни. Предполагам, че всеки от вас има мнение. Господин Прохоров, може би бихте дали предложение за това от какви реформи се нуждаем. Мисля, че няколкото теми, около които бихме се обединили всички, това са начините, процесите, чрез които държавата подкрепя, стимулира и приоритетите, чрез които го прави, културата като цяло и в частност независимия културен сектор. Така или иначе съществуват много думи за инструментите, с които това се случва, но неясните процеси и липсата на прозрачност са в основата на всички девиации, на всички отклонения. Така че независимо от конкретните измерения, ние трябва да започнем винаги с прозрачността. С това какво, защо и в рамките на каква стратегия се прави. Оттам нататък ние можем да се съгласяваме, да спорим и да предлагаме по-добри решения, заради което сме тук. Добре, да поставим един важен въпрос. Кого Европа разпознава като независим артист? Уреден ли е неговия статут и еднакъв ли е той във всички европейски страни? Питаме Атанас Маев, арт-менеджер на Derrida Dance Center. Здравейте, господин Маев. Здравейте. Независимият артист е този, който в голямата си част, въобще независимите организации също, се ангажира с социално ангажирани проекти в днешно време, които съответно се аргументират своята, се обезпечава с публични средства. Независимият артист носи до голяма степен белега на артиста номад. Той търси начин, по който да намери възможност да срещне други артисти, които имат подобни цели, подобна мисия и интереси, с които да успее да се обедини, така че да стане по-сигурен в посоката, която се ангажира. Много често независимите артисти са тези, които носят свободния дух и те правят първи стъпки в определени сфери, те експериментират и те много често правят връзки и контакти и са посланици на българската култура по света. Примерът за участието на български артисти в европейски програми, за съжаление, виждаме, че през годините 2012, 13, 14, 15 има единици европейски проекти, в които българските артисти участват, но във всички от тях участват независими артисти. Защо? Защото те наистина успяват да си отговорят на въпроса за какво ми прави мен добър партньор и как аз бих могъл да се включа в подобен вид колаборации. За съжаление, те са артисти, които са в риск, които често правят компромиси със собствения си жизнен социален статус. Видяхме, че по време на COVID независимите артисти бяха в риск въобще за как те могат да издържат социалните си минимални нужди. И затова на дневен ред с колеги, които срещаме много подобни интереси, си задавахме въпрос. Кое може да доведе и наистина да аргументира този толкова
рисков труд на независимите артисти, но толкова значим за обществото, така че те да не изпадат в ситуацията, в която да не могат да си платят ток. Един от отговорите е да се създаде регистър на независимите артисти, така че ние да може да ги преброиме колко са, кои са критериите, на които те отговарят, каква е активността, която те имат. Активността ли е единствения критерий или могат да се намерят и някакви други критерии, които биха могли да бъдат приложени? Да. Тук в групата имаме пряк участник в работната група за изготвяне на регистъра и тя тук Марина Василева. Да, Марина Василева, музикален менеджер. Можем да й дадем може думата. Може директно да дадем на нея думата и аз съответно с удоволствие бих споделил и други мнения в последствие. За съжаление, не само активната творческа дейност е критерий. В света има много добри работещи модели за регистър, който води след себе си до определен статут на артистите. Има по-либерални модели, каквито са примерно при балтийските държави, скандинавските държави. Има такива, които са на количествен принцип. Брой спектакли, брой книги, брой филми. Такива са македонски и сръбския модел, да. Които гарантират отпадане на социалните осигуровки за артистите и данък върху доходите на свободните артисти. Последните две години аз след Асен Асенов повече не мога да разлага кучетата, така че съвсем спокойно мога да кажа, че темата за регистъра два пъти катастрофира в предишните два кабинета. Слава Богу, сме на отново в трета поред работна група. Стартираме от начало работата по регистър на независимите артисти. Първо и най-важно е да минем крачка назад и да ги картографираме. До момента не е правен анализ на свободния сектор. Ние не знаем къде са, колко са, какви са, какъв е техния икономически, социален, културен, образователен принос, как оцеляват, какво създават, имат ли инструментариум, имат ли собствена материална база. Ние не знаем кои са. Те са призраци. Покрай COVID-кризата изкочи много големия проблем с данъчно-осигурителните реалности на тези артисти. Те също са изключително разнообразни. Има от хора, които работят само на граждански и авторски договори, които, както всички знаем, дават минимален осигурителен стаж. Има други, които са успели да прескочат тая граница и да влязат в режим самоосигуряващи се. Но, за съжаление, твърде скъпо удоволствие за свободните артисти в България. Така че, от тук нататък, слава Богу, новия кабинет, новия министър е озрял за идеята, че подобни стъпки се правят само с отбор експерти и успял да привлече експерти от НАП, НОИ, с които съвместно ще продължим работата, защото нито един от световните модели не е приложим за България. Имате ли идея за модел, който може да сработи и да не катастрофира регистъра отново? За съжаление, нито един от тях не може да сработи, защото сега, колкото и цинично да ви прозвучи, ние сме балкански народ. Ако създадем либерален режим като скандинавците или прибалтийците, голяма част от сектора така деликатно ще се демотивира. Тоест статута не е еднакъв за всички европейски държави. Не. Би ли било добре за независимите артисти той да бъде еднакъв да за всички европейски? Европейски. Да, със сигурност. Въпросът е, че не знам 30 години затлачени процеси, как се наваксват толкова бързо, за да стигнем до нивото на останалите държави. Предполагам, няма човек в залата, който да не познава френския модел с интермитанството. Това е изключително социално насочен модел за артистите, но модел, който струва повече от милиард евро годишно на държавата. Пак връщам крачка назад. Широко обхватен мапинг. Трябва да имаме целия информационен масив, за да видим и по-скоро да докажем на държавата потенциала какъв е на свободния сектор, да разберат те, че изкуството е конвертируемо и носи своите приходи обратно в държавата и че разпознавайки потенциал на свободния сектор, трябва да започнат да мислят за инструменти, които да облагородят средата, в която те работят. Не се търсят толкова социални мерки, колкото благоприятна творческа среда.
Много смело твърда, че особено в музиката, където имам по-така силни познания, от едни десетина години насам имаме изключително силни експортабъл музикални продукти. Нямаме инструмент да изнасяме изкуство. Ние сме една от, може би, единствената европейска държава ли сме без експорт офис. Мисля, че сме единствената. Няма такъв инструмент, с който български музиканти да изнесат своя културен продукт на, примерно, музикални форуми в Европа, да не е в света, няма да ходим по-далеч. Няма такива. Това е... Твърде много работа има да се свърши просто. И тя е редно да бъде свършена. Сега обаче Гергана Димитрова е режисьорка. Да включим Гергана Димитрова в Zoom. Тя е режисьорка и създателка на Организацията за съвременни алтернативни изкуства и култура, 36 маймуни, както и преводач от немски език. Здравейте, госпожо Димитрова. Здравейте. Вие мислили ли сте за конкретни идеи, свързани с статута на свободния артист? Разбира се, че съм мислила, тъй като аз много пъти съм коментирала с колеги, то това беше всъщност една от целите ни, когато създавахме Асоциация за свободен театър, да се постигне статут на свободни артист, то дори е записано съвсем в началото. Лично аз съм запозната с системата в Германия. Тя е така доста обемна, сложна система, но тя включва и здравно осигуряване, което там всъщност е доста скъпо. То не, че в България не е. Но различни модели има, както каза Марина, просто трябва да се види пренесено върху числеността на артистите в България, колко действително ще струват различните типове модели. Разбира се, не може да се копира едно към едно, но може да се направи решение в коя посока искаме да отидем и след това да го консолидираме в така, че да бъде възприемчиво за нашата данъчна осигурителна система. Крайно време е това да се случи, защото всъщност... Зависят тези решения, конкретно от артистите или... От артистите зависят най-малко, да не кажа, че изобщо не зависят. Това са решения, това са политики. И те, разбира се, трябва да се правят от хората, които са в позицията да вложат тези политики в действие. Тоест, това са министерствата, това е изпълнителната власт. Трябва да има политическа воля. Това, разбира се, е правителството. Просто не може така да продължават тези хора да бъдат лашкани от ляво надясно без никаква сигурност и да се изисква от тях те да творят качествени продукти, които са конвертируеми в Европа. Така че този въпрос очаквам много скоро да започне да има решение някакво или поне първа стъпка. От артистите зависи да останат будни и да го изискват. Това могат да направят те. А те как могат да се легитимират в друга държава от Европа? Европейския съюз, как един български артист може да го направи? Еми, чрез таланта си и творчеството си, това, което прави. Какво значи да си легитимира? Той е гражданин, който работи това. Той прави изкуство. Той се легитимира със своето изкуство. И това е в цял свят. Предполагам, че е така и дано наистина да се възприема по този начин. Благодаря ви, госпожо Димитрова. Актьорът на свободна практика вече от 27 години, златният глас на Доблажа, носителят вече на две игради на КАР, Симеон Владов. Здравейте, господин Владов, и честита втора награда и КАР. Да, благодаря за поздравленията. Тя всяка награда задължава, но за Доблажа няма да говорим сега, той там си има правила и принципи. Да говорим за театъра, тъй като аз освен с Доблаж се занимавам и с театър от доста години. Член съм на управителния съвет на частния театър Криле. Същевременно ме поканиха и за член на управителния съвет, то звучи помпозно, ама трябва да го кажа, и на Свободния артистичен съюз, който го направи господин Марковски по негова идея преди година и 4 месеца. И първото нещо, за което ние заговорихме тогава, беше, че за този регистър, за който вече се говори, на свободните артисти, че в България има много свободни артисти, които не се знаят с какво се занимават, как го правят, кога го правят. И е хубаво, че този въпрос вече е толкова остър и че се подлага и тук на дискусия и имаме предложения. И аз предлагам да бъдем по-настоятелни в тези свои искания. Ако трябва не само да се правят работни групи, ако трябва да отидем в Министерство на културата и на някакъв протест свободните артисти, показвайки своята гражданска позиция, своята позиция на творци. Защото когато не може Сокрот си и Соблаго, тогава става Сокютек, нали? Така е казал един известен поет. Това, разбира се, в рамките
на шегата. С кютек нищо не се постига в съвременните, в съвременното общество. Трябва разговори, трябва общуване, но понякога трябва да бъдем и по-твърди. Защото театралната реформа в България не се състоя. Ако трябва да бъдем честни, държавната тромава система остана на държавния театър. Частните театри и свободните артисти изпитват огромни затруднения в своята работа. Ето да речем, в София има една голяма открита сцена, това е Сълза и смях, където ние играем нашите представления там на театър Криле. Има още една от няколко години, това е театро на Димитър Бакалов, сцената Сити Маркар центъра. Те са 3-4 сцени, където ние можем да играем, плащайки обаче огромни наеми. Не знам дали знаете какви са наемите, но те наистина са огромни и по време на пандемията малко ги намалиха, свалиха, но те пак бяха непосилни при 30% публика или при 50% публика. Тоест ние през тези две години, когато не падаха представления, те падаха често и турнета, играехме за много малко, много ниски хонорари, което се оказа, как да кажа, рефлектира върху нашия социален статус на свободните артисти, които се занимават само с театър. Аз лично имам и друга сфера, нали, сферата на дублажа, с която се занимавам. Занимавам се и с музика, но има хора, които се занимават само с театър и на тях им беше много трудно. Добре. Освен да бъдем настоятелни, какво още е нужно? Господин Маев, ако искате да добавите... Аз първо искам да аргументирам защо е необходимо да мислим за политика спрямо независимите артисти и независимия културен сектор. Чисто математически, ако си дадем сметка, че броя на щатните места в нашата система е абсолютно ангажиран с артисти, които работят от някой от тях цял живот, вижте учебни заведения по изкуства, всяка година изкарват поне 100 човека подготвени за пазара. И само като се замислим къде отиват тези хора, инвестицията в тяхното образование, което също тази държава е направила, трябва да си дадем сметка, че те няма къде да отидат, ако говорим за култура. Трябва да намерят своето място в този сектор. Да. Ако ние не създадем такава възможност те да се адаптират, така че да продължат своето развитие, това означава, че ги губиме за други сектори, означава, че губиме изключително големи бюджети за образование, което се инвестира в тях. И тук идва де-факто липсата на всякаква логика да погледнем, че нашата икономика не е само образование, е само култура, само здравеопазване. Те всички са свързани по различен начин и всички те влияят върху общата картина, която ние имаме в крайна сметка като общество, дори и ценностна система. Така че това, което господин Владо сподели в момента, е много вярно, но искам да кажа като един от съоснователите на подобна сцена, Дерида, наймите на сцените не са високи, защото ние не разбираме и като продуценти, и като стопанисващи свободни сцени, че е необходимо наистина да даваме възможност така, че цените да са по-ниски, но ние сме поставени в нелоялна конкуренция спрямо институционалните театри. Какво ще рече това? Ние имаме билет, който не е субсидиран, найем, който трябва да платиме и персонал, който трябва да назначим и да работи, и да платим също. Държавните театри имат найем, който е платен, допълнителна програма като Мелопомена, която е към Социалното министерство, която само те могат да ползват. В същото време субсидиран билет, който прави дъмпинг на нашия билет. Вашите билети, да. Тоест, те могат да си позволят ниски билети, да свалят цените и съответно ние имаме някаква платежоспособност на зрителя, която ние не може да надхвърлим. От тук на след разликата обират трупите, които имат необходимостта, така или иначе да срещнат публиките си на тези 4 сцени, които са в София. Сълза и смях не е изцяло частна сцена. Тя има съвсем различен статут също. Но оттам идва невъзможността ние да имаме тая цялостна картинка. Тук вече идва въпросът как нашата макрокултурна политика, свързана с икономиката на страната ни, би трябвало да помисли за ангажираността на всички тези хора, които всяка една година излизат на пазар.
Естествено, че голяма част от тях емигрират и се опитват всячески да се свържат с техни колеги, да правят международни проекти. И какво е, тук ще добавя, какво е, може би, каква е икономическата дефиниция на независим артист? Той няма работно място и работно време. Това е дефиницията за трудов договор. Няма как ние да назначим един свободен артист с работно място. Така че тук вече говорим за съвсем друг вид ангажираност на свободните артисти към икономиката и съответно много по-голяма ефективност. Но ние не се конкурираме с нашите колеги от държавните театри. Ние всички правиме така, че крайният потребител или зрителя да има достъп до културен продукт. Не сме агресори. Напротив, искаме да обясним, че наистина през реформата, която е необходима да се случи, трябва да направим така, че всички ние общо, заедно, артисти, менеджери, да успеем да направим най-доброто секторът да продуцира така, че крайният потребител да има задоволството и от качеството на продукта и същото време и от цената, която плаща. Парите не са малко, просто трябва да разберем по какъв начин трябва да се разпределят така, че да не остават хора на трудовата борса. А все повече и повече виждаме такива случаи, как работят като бармани или като сервитьори и всякакви други професии, но не и за това, за което държавата е инвестирала в тях. Нашата дискусия в крайна сметка е насочена за това каква Европа искаме ние, коя е нашата Европа, така че какви предложения може да отправите вие към нея? Ето, какво например, очаквате вие споменахте от нея? Цената на билетите, че се различава. Трябва ли да има държавна регулация, някаква нормативна дори, за да няма подобни разлики? В икономиката регулациите не са най-доброто средство, защото те водят или до излишък, или до недостатъци. Така че просто трябва пазара да го регулира това нещо. Да се саморегулира с методи, по които ние сме мотивирани всички да работим заедно. Тоест да видим по какъв начин културната инфраструктура може да бъде в полза на целият сектор. Защото тези артисти трябва да срещат публиките си някъде. Нали? Да. В същото време, кое ни мотивира с колегите от държавните институции да бъдем от един отбор, а не от двете страни на бариерата. Тоест ние тук... Европа, ние си я представяме цветна, искаме да продуцираме представления, които носят не съобщение за негативизъм, за проблеми или въобще постоянно за драма. Искаме да носиме и да срещаме, да зареждаме нашите зрители с представления, които наистина показват прогреса, показват това, че ценностната система на хората, които утре трябва да изберат политиците, трябва да се изгради в една среда културна, която има всички тези елементи на плодотворност. И да помислиме също как да направим тази пътна карта и в България, и в Европа. Защото ако погледнем карта на България, в зелено светът само няколко големи града. Но какво правим с достъпа до култура в малките населени места? Как тези хора може по някакъв начин да видят другата гледна точка, било то в политиката, в която живеят или трябва да поемат отговорност утре. В смисъл, те няма как да разберат, че креативността е в това първо да си добър зрител и после да намериш твореца в себе си. Но за да го направим това, трябва да помислим как да отцветиме цялата ни карта с възможности и артистите да пътуват и в същото време малките населени места също да имат достъп до култура, така както мисля, че в София, понеже сме инати няколко така събрали се и се опитваме, нали, да си кажем това е мисията, това е дхармата в моя живот, да успеем да го постигнем в началото на инат, после да покажем, че може да работи и накрая да кажем, ами това е модела, това е групова работа. Няма как един от нас да напише какъв е модела, трябва с Министерство на културата, с Фонд култура, с общините, да разберем, че това е обща задача. И никой не иска да прецака другия. Напротив. Но всъщност артистите от независимия сектор не са ли тези, които най-лесно биха могли да стигнат до тези малки населени места? Те са най-мобилни, по принцип. И така както са изработени механизми да представят своя продукт в чужбина, по същият начин този модел може да се използва и в България, където е още по-лесно. Но може да се тръгне оттам, но не е необходимо да правим само малки мобилни представления. Ако имаме културна инфраструктура,
която е в другите населени места. Ние можем всяка седмица да играеме в различно населено място. Нали, по този начин се минимизира и разхода. Има такива модели, например в Испания, с мрежата на театрите. Но това е вече много широка тема, която ще изяде цялото време, така да, че... Нека да дадем думата на госпожа Мира Сталева, която имаше желание да, каже какво очаква от нашата Европа. Все пак за нашата Европа говорим. Аз всъщност искам да върна въпроса към политиките и за стратегията, която Асен спомена, защото нали, вече има много качествени хора с много опит зад гърба си, които сме стигнали до тази еволюция, че това трябва да се случи, не трябва да се бави и ден. Без политики няма как всичко това, до което ние сме стигнали на гърба си, да се случи. Политиките как могат да се случат? Чрез експертност. Тоест, преса върху политиците, за да могат да се изберат нужните експерти. Защото в България, като си говорим за изкуство, за култура и за политики, винаги трябва да говорим, че някакси адекватната експертност винаги е липсвала. И за това се получава затворения кръг на подкрепа на едни и същи проекти, на един и същ културен продукт и всъщност всички колеги от Свободния театър в киното е много по-различно. Но все пак, тъй като сме общували много в последните няколко години, наложени се, което смятам като много положителен процес. За да може да се еманципира театъра, той трябва да пътува. Колко селекционери на чужди, от чужди театри са идвали в България, които са гледали постановките на колегите. В киното наистина е по-различен модел, но аз за това говоря общо като политики и като стратегия. Да може да се изберат хората достатъчно общували с европейски модели, ето така да го кажа, за да могат да вземат ноу-хау, добрите практики, и този процес да се ускори, защото ето за плана за възстановяване една работна група успя за много кратко време да подготви нещо, което е са най-необходимите първи стъпки и всъщност с тези най-необходими първи стъпки да осигури едно финансиране, като примерно конвертируемост на българския културен продукт да е на такова ниво, че да може да излезе в Европа и съответно да се вкарат много такива културни продукти от Европа в България, защото нашата публика не ги познава. И тук вече задължително искам да отворя и въпроса за образованието. Защото в момента съществува голяма пропаст. Вярно, че публиката не я подценява. Ние най-малко тя схваща, скача и така. Но пропастта с липсата, която се създаде в продължение на много години, с липса на инфраструктура, с липса на достъп до театри, до кина, до филми, до музика, анимации, до всичко, трябва да се помисли, това пак стигаме до политиката и до стратегията. Как така хващаме тези деца още? Наистина трябва да се хванат от детската градина, даже училище е късно. Да, така, ние на образованието ще обърнем специално внимание, но просто като така или иначе... Трябва да взима предвид, че това върви заедно. То не върви отделно, не значи, че културният продукт изведнъж ще се качи, ще почне да пътува и публиката. Ние къде? От смисъл, дори не мислим за хората сега, за тези, които ще дойдат след 5 години. Да. Ако мога сам... Да, разбира се. Весела Данчева. Да, тъй като се говореше за политика, за експертност, което абсолютно се съгласявам. Другото нещо, което ми направи впечатление във всички изказвания и липсва у нас, това е приемствеността. Много работни групи пишат, правят нещо, стигат до някъде, след това се сменя правителството и се почва от начало. Защо? Трябва да има приемственост в тези неща и един път установените трябва да се надграждат от новодошлите хора, защото иначе ние буксуваме. Точно. Тъй като трябва да има приемственост, сега ще чуем как си представят своята Европа студентите от Националната художествена академия в София. Аз съм Александър Лазарков, уча в художествената академия и съм четвърти курс в специалност графика. Аз се казвам Ванеса Велизарова и съм възпитаник на академията и на Ателие 51, специалност живопис. Казвам се Анна Кошташевска и съм магистър първи курс от 51-во ателие с преподавател Константин Костов и Андрей Даниел. Изкуството безгранично се развива в всичките посоки. Това да пътуваш и да виждаш и културата на други места и да се запознаваш с хора от други държави и така нататък е много полезно, се обогатяваш по този начин ти и развиваш своето изкуство.
Аз смятам, че международните резиденции за млади автори са много добро нещо, както и обмените по европейските програми. Аз участвах в една такава програма миналата година, като бях се за 4 месеца в Испания по програмата Erasmus. И смятам, че такива условия наистина дават възможност на младите хора да преоткрият себе си и да преоткрият нещата, които правят. Защото аз мога спокойно да кажа, че това нещо наистина промени живота ми, промени цялата ми гледна точка, промени всички насоки, които имах до сега. Последните 2-3 години, въпреки обстоятелства, в които се намирахме, според мен бяха доста динамични. Имахме възможност да общуваме с колеги от чужбина, от Европа. Осъществихме няколко изложби, които за мен имаха така много съвременен и достоен характер. Планират се също много други такива, които ще покажат на публиката, че нещата вървят напред и наистина има смисъл в живописта и тя съществува все още на много високо ниво. И ако от мен зависи промяната, бих направил някаква организация за млади артисти, примерно, в която да може държавата да подкрепя всички току-що завършили, като им осигурява някакъв вид или алтернатива на това, което правят, или просто някаква финансова помощ, за да може просто да им даде така да кажа, head start, за да могат те да тръгнат на някъде, без да се притесняват за това, което аз говоря, нали, точно за това, че аз знам, че в момента, в който завърша, аз ще си намеря работа, която евентуално няма да е свързана с това, което обичам да правя, само за да може да стане то реалност. И ако има по някакъв начин как да се комбинират нещата и държавата да осигури нещо, което някакъв фонд, който да подкрепя млади творци и да подкрепя хора на изкуството като цяло, безвъзмездно, според мен ще бъде нещо, което наистина ще си заслужава. Всеки един от нас е направил така своя анализ на това, което се случва в момента, на света, който ни заобикаля. Според мен работата на автора и на твореца е да направи връзките между нещата, които се случват и да ги представи на публиката с възможности да имат една лична интерпретация на това, личен смисъл, който те намират. Най-важното нещо е никога да не спираш да търсиш и никога да не се задоволяваш напълно от това, което си направил, за да може непрестанното развитие да не спира. Бих желала да се развивам и в различни сфери на изкуството, освен живописта. Да вдигам мащабите не толкова физически, а колкото просто като самия процес на работа повече да поглъща по-голяма част от живота ми. Бих искала ние да имаме възможност да вършим работата, която обичаме и да имаме мотивацията да продължаваме да творим. И ще ми се по някакъв начин да направя някаква промяна, да разместа пластовете, независимо дали пластовете на изкуството или пластовете като цяло между хората. И просто искам да остава някаква следа и да направя нещо по-добро. И така, възможност за пътуване, обмен по европейски програми, създаване на фонд за млади творци или организация, която да им дава старт. Това си представят, че може да се случи младите художници. Всъщност, възможно ли е да бъде създаден такъв фонд? Трябва ли да бъде той общо европейски? И това би ли улеснило взаимодействието между артистите и публиките в различните европейски страни? Може би да ни каже Владя Михайлова, културолог и куратор. Здравейте. Съществуват. Те са най-разнообразни. В България има такъв фонд. Въпросът е как работи той. Моите колеги тук споделиха вече за така критиките и очакванията към Национален фонд култура, за регистъра. Това са свързаните теми. Ние чухме едни млади хора, на които тепърво им предстои да се ориентират в средата. И аз смятам, че това, което чухме преди малко, показа необходимостта институциите да вършат по-добре своята работа по отношение на това да изясняват какви са възможностите, както и да ги поставят в различни ситуации.
организации. Атанас Маев много дълго говори за образованието, за това как ние губим инвестицията, но също така би трябвало да си дадем сметка, че самото образование има да върви доста крачки напред, за да може да предложи една адекватност на хората към съвременната ситуация. Ние непрекъснато говорим каква Европа искаме да имаме, но в крайна сметка ние първо трябва да намерим Европа тук. И това е една изключително важна задача, за да може да стигнем където и да било в Европа или в света. А кое ни пречи да намерим Европа тук? Много неща ни пречат. Пречат ни политиките, както ние говорихме, липсата на устойчивост на сектора. Независимия сектор не е. И аз много се радвам, че се говореше за връзката между различните сектори. Независимия сектор не е едно островче, отделено от всичко останало, което се бори само за себе си. Той е част от една цялостна екосистема. В случая аз в дискусията съм като участник по-скоро от страна на институциите, защото като част от екипа на Регионален център за съвременно изкуство по Централа. Това е публична институция, която обаче е плод на инициативата на независимия сектор и дългогодишна работа съвместно с Столична община. Аз не смятам, че независимия сектор стои на другия бряг. Смятам, че независимия сектор и институциите трябва да работят ръка за ръка и е много важно институциите най-накрая да осъзнаят, че в лицето на независимия сектор, те могат да имат само партньор, който да им помага и да ги развива по начин, по който те самите трудно се справят. Както и че те имат отговорност. Отговорност не само към собственото си оцеляване, но отговорност към цялостната среда на изкуството и отговорност към независимия сектор включително. Защото са в по-силната позиция. Нали? Поне привидно и за сега. По-силната имам предвид институционална, с по-голяма устойчивост, по-регулярно финансиране, по-ясни параметри. Така че вярвам, че истинският диалог е диалогът и между нас, и диалогът между независимия сектор и институциите. На първо място, вътре в отделните гилдии, в така да се каже, хората, които работят в полето на културата, също вярвам, че този диалог вече не може да бъде делен на изкуства. Проблемите, които се споделят от театъра или проблемите, за които съществуват в киното, по друг начин резонират и в визуалните изкуства. Аз не мога да кажа за официално пристигнали селекционери, на което и да било международно голямо биенале. С мъка ние за втори път регулярно участваме на Венецианското биенале и това е с огромно, огромно закъснение. Да, Яна Генова искаше да добави нещо. Тя има 20 годишен опит в управлението на културни проекти и програми за финансиране в България и в чужбина. Знам, че имате мнение по темата, но тъй като все пак заговорихме за фонда, когато се заговори за фонд, винаги става дума за пари. Има ли начин да се оптимизира достъпът до финансиране на българския независим културен сектор? Благодаря, че ме представихте през парите. Аз не мисля за себе си като за специалист по финансиране, така да се каже, но очевидно имам този имидж. Аз исках да се включа по една малко по-рана тема, но ще отговоря, ще почна отзад напред тогава. За всички тук в тази зала и отвъд нея е ясно, че българския независим сектор и изобщо българския културен сектор, нали, отново да се върнем към... В някой случай това разделение е доста непродуктивно. Не условно, а непродуктивно. Пречката за повече участие, пред повече участие на българския независим сектор е това, че той е много по-слаб и институционално слаб, отколкото са неговите или нашите колеги в друга европейска страна. Сега е доста показателно, че вие днес сте поканили, темата е хем Европа и независимия сектор и хем и българската културна реформа. Това са много различни теми. Те
може би имат някакви допирни точки. Да, ние се опитваме да не ги смесим, но те сами се смесват, да, без да искаме дори. Но се надявам, че ще направите една друга такава дискусия с държавни общински организации в сферата на културата и Европа. И може би тогава ще видим, че ние тук сме много повече включени в едни европейски и международни сътрудничества, отколкото са нашите колеги от, да кажем, държавните театри. Аз така си позволявам да говоря за изпълнителските изкуства, защото съм извън изпълнителските изкуства и ми е лесно. И това не е случайно. Защото някак си независимите културни организации са много по-гъвкави и тук ние от тази страна не говорим за ние и Европа, което е един сюжет, който се прокрадна във вашите въпроси и позволявам си да ви обърна внимание. Ние сме Европа. По българската телевизия продължава да се говори за България и Европа, като че сме преди присъединяването и като че ли българската култура не е европейска и като че ли нашите културни организации не работят по един стандарт, който е европейски. Нищо, да, че са три пъти чувството по... Чувството ни е за хора, които са извън. Не, ние нямаме такова чувство. Ако вие имате такова чувство, аз не мисля, че някой от колегите има такова чувство, че е извън или че нещо неправдан, изритан настрани и прочие. Ние участваме пълноценно. Разликата е, че имаме по-малко подкрепа от страна на както отделните артисти, така и организациите, които да се вържат с това, което младия човек каза. Нали, организациите, които продуцират младо изкуство и които подпомагат израстването на творците, и отделните артисти, просто сме три пъти по-бедни и работим в по-лоши условия. Защото последна бележка, която трябва да се има винаги предвид, европейските сътрудничества не са, понеже ме питахте за парите, това не е заместител на финансирането. В България, и пак така от медийно идва този сюжет, има една такава неписана тенденция да се говори за европейското финансиране като за заместител на националното. То не може да бъде такова. Първо, защото, както знаем, културната политика в рамките на Европейския съюз, това е ясно от самото му създаване, националните културни политики са обект на националните парламенти и на националните правителства, за разлика от други политики, като например транспорта и търговията. В сферата на културата, понеже вие в един момент попитахте по повод регистъра, не може ли паневропейски регистър, ми не, така както не може паневропейска социална политика или паневропейска данъчна политика, така не, това са сфери, в които комисията и парламента не се намесват. Те са ги оставили на дискрешена, на решенията на националните правителства. Така че европейското международното културно сътрудничество не може да бъде заместител на и съответно парите за такова не може да бъде заместител на едни добре обмислени национални политики. То по-скоро, всяко международно партньорство и всеки в тази зала, който го е правил, знае, то е допълнително гайле, така да се каже, на казано на... гайле. На чист български. Тоест, това то изисква повече ресурс, човешки, време, да не говоря за знания на езици, интеркултурни компетентности и прочие неща, и повече пари. Дори за да отидеш до съседна държава, за да участваш в нещо международно. Тоест, европейското сътрудничество не е първи приоритет на дори на независимите културни организации, които все пак обслужват български публики, най-вече. Надяваме се в един момент и европейски, но да, това е, което исках да кажа.
сплъзнах се по няколко теми. Тоест, то не така, липсва европейското върви... финансиране за независими културни проекти тук в България? Не липсва? Не... Ами темата същото... Българските организации от гледна точка на европейско финансиране имат същите права, така да се каже, както и Националния театър на Берлин, на Германия. Обаче не могат добре да се възползват, защото са, както казах в началото, просто институционално по-слаби. Така че, иначе по повод, понеже питате все пак за конкретни фондове и инструменти, това, което се нарича в културната политика, инструменти за подкрепа, по повод пак изказванията на младежите, стара тема по нашите професионални сбирки в Европа е Еразъм за млади артисти. Има програмата Еразъм Плюс, направена за студенти, за международен обмен. Има изработен инструмент, чудесно работещ, подплатен с много добри механизми и с много пари. И вече има опит с такъв инструмент. Един подобен инструмент би работил чудесно по отношение на международното кариерно развитие на млади артисти. То няма да реши един болюк други проблеми, но е лесен, относително лесен за осъществяване. Добре, Василена Радева, да. Искаш и тя и да Стефан Прохоров, но да, нека дадем думата първо на дамата. Вземам повод от това, което се оформи така като един от основните фокуси международното участие и колаборациите европейските в изкуството. Освен споменатите финансови причини и по-слабите източници на финансова подкрепа, според мен голяма тема и самочувствието на българския артист. И изобщо това, че още от образованието ние не се създаваме, т.е. ние не работим за това да сме конкурентно способни на европейския пазар. И то е свързано до голяма степен с това, че повечето от нас и всички тук присъстващи познават много добре какво се прави в нашата сфера в Европа, но не сме видими в Европа, точно защото някакси няма тази грижа нещо добро направено в България да бъде изнесено в Европа. Това започвам, нали, като се започне от политиката на държавата. Има държави, които много добре се разпространяват изкуството. Една от тях е не толкова по-богатата Румъния, които са доста по-напред от нас в това да показват добрите резултати и продукти на изкуството и културата. И се стигне до, ако искате, големия проблем за арт-менеджера, защото аз като творец не мога да стигна до там да оперирам с европейски фондове, защото какво, това какво ще ми изразходи. Да, какво е най-добре да се направи, за да може да се случи това? Ами ако някой друг иска да имайте. Вас, да. Вашето мнение. Ами... Да. Да. Липсват. Защото ето, дори в момента аз съм в ситуация, в която са ме поканили за един продукт театрален, който трябва да пътува много. И затова ми казват, нека да е без сценография, нека да е без каквито и да е претенции за голямо изкуство, за да може ние лесно да го изнесем и да имаме максимална възвръщаемост като продуценти и печалба. Тоест, много се разминават тези неща между това. Пътуват реално продуктите българските, които пътуват по-лесно, обикновено са компромисни продукти. По-голяма ангажираност от страна на продуцентите. Нека дадем думата и на господин Прохоров, който имаше желание да се включи малко по-рано. Благодаря ви. Аз просто се притесних, защото за толкова много неща задаваме въпроса с ама няма ли, а не трябва ли да има. Ако в Google Maps напишем магистрала Хемус, тя там излиза. Но ако се опитаме да шофираме по нея, виждаме, че тя не съществува. Същото е и с културната инфраструктура. Съществува Национален фонд култура, но как
Защо и доколко той работи ефективен и спрямо какво е друг въпрос. Съществуват различни програми и на министерствата и на общините, но доколко, с какви средства и по какви механизми те оперират е съвсем друг въпрос. Тоест, ние сме в Европа и доскоро бяхме България и Румъния, но вече сме само България. По простата фактика, че винаги поставяме в опозиция по света и у нас. Самочувствието идва и от осъзнатостта за значимостта на това, което ние правим. За мен е плашещо и смущаващо един студент, който е на ръба на това да излезе на професионалния пазар, да твърди, че някой, включително държавата, е дължен да му даде пари. И да го направи видим. Прощавайте, но това са смешни клипчета от началото на 90-те, с които ние израстваме. С истерични бабички. Прощавайте, в това не влагам абсолютно никакво дисреспект към възрастното поколение. Но няма как... Ако един човек на 21 години разсъждава по този начин, това означава, че най-вероятно образователната институция, в която е попаднал, се е срутила още преди той да влезе в нея. А ако влезе в някои сгради на Националната художествена академия, ще видим, че нали, това наистина е така. С цялата ми любов към това учреждение. Самочувствието идва и от разликата между изкуство и култура. Защото в публичното пространство, включително и в вашето любимо наше радио, често когато се говори за изкуство, се говори по Людмило Живковски. С големи букви пишем абстрактни понятия. Дух, материя и така нататък. Това са пълни глупости. Нали? Изкуството е проблем на творците, а културата е проблем на гражданското общество, защото то е онова, което потребява изкуството. То е, изкуството му дава добавена стойност, по-добър живот и БВП. А тук сигурен съм, че в киното със сигурност могат да дадат много добри примери за потенциала на това нещо. Да. Като заговорихме, нали, го подхвърляме, но киното се еманципира още в началото на 90-те. То всъщност е единственото изкуство в България, което излиза от Министерство на културата и прави собствена агенция, изпълнителна национален филмов център. Изпълнителна агенция, национален филмов център. И всъщност българското кино пътува по най-големите форуми по света. Да, то има доста по-голям достъп. Имаме творци, абсолютно. Кан, Венеция, Торонто, Сан Себастиан, нали, най-големите фестивали показват българско кино. И имаме със сигурност талантливи режисьори и продуценти. Въпреки това, нали, тук ще сложа една скоба. И там липсва училище за продуценти, и там е голям проблем. Няма младо поколение, което да го научи някъде това. То е вярно, че продуценството е една голяма част, е инстинкт, но все пак има А, Б и С. Но да, кино, всъщност аз исках да обърна въпроса на това, че изкуството трябва да е конвертируемо. И всъщност тези лостове на Национален фонд култура и всичко, което го имаме, е само за да помогне този процес. А не постоянно да се очакват едни дотации, които отиват някъде в нищото, а дори няма публика за тях. И за да помогнем този процес, изкуството наистина да излезе на пазара, не само на българския, но и на европейския и на световния пазар. Навсякъде. Се около трябва адекватно да се преценят всички тези процеси, за които говорим, какво се случва и къде има нужда от помощ, а той има. Защото не се случи процеса, който от началото го казахме. Приобщеността на България към Европа. Да, България е Европа и през цялото време трябва да говорим така, особено нали, като говори и за киното, и за София Филмфест, и за София Митинг. Това са едни събития, които са подкрепени от европейски структури, нали, с европейски финансирания. Те се случват, хора от цял свят идват, но какво от това? Това не може, разбира се, да промени нашия контекст просто така магично. Ние продължаваме да нямаме кина в малки градове, дори в София няма достатъчно кина, все още публиката не гледа български филми. Ето имаме февруари на Камен Калев, който идва от Кан 2020, единственият български филм селектиран. Да, дори би ме било срам да кажа колко хора са го гледали. Да, говорим и за образованието, говорим и за културната инфраструктура. Аз искам да се обърна към архитекта Явор Панев, съосновател на Варненското сдружение, насърчаващо развитието на градската среда за култура, Таляна. Господин Панев, вие имате идея да превърнете Таляна в артистичен квартал на Варна, по подобие на Капана в Пловдив. Трябва ли повече открити пространства в градската среда в различните европейски градове да се превърнат в пространство за култура?
обществени и частни. Защо? Много. Аз като архитект мога да кажа, че когато създаваш условия, една базова инфраструктура, ти създаваш потенциал, за да може да има физико-химически взаимовръзки в последствие, които да доведат до ново химическо, физико-химическо съединение. По същия начин мога да кажа и за тази базовата културна инфраструктура, за която говорим, за която много говорим как отсъства. Всъщност, примера с Варна е един пример, в който ние искаме да обясним ползата на това да се запазват старите сгради като една форма на декор или просто самосъзнание и култура, която трябва, по-скоро и естетика, която да възпитаваме в младите хора, но да възпитаваме и в хората, които са собственици и да осъзнават, че това е една ценност и е по-важно тя да бъде запазена и да бъде експонирана и да бъде капитализирана по някакъв начин, отколкото да бъде съборена и да се случи нещо ново на нейно място. Но много ми се иска да направя примера и с младежкото алтернативно пространство Ребонкърс във Варна, защото той е един пилотен проект в рамките на дейността, която правим през Сдружение Таляна. И в нея искам да покажа, че дори едно място, което 25 години е безстопанствен обект, пълно с наркоманите и с бездомниците, които живееха вътре, всъщност без финансиране, без държавно финансиране, вярно с подкрепата на общината и по някакъв начин то е безвъзмездно дадено за право на ползване, ако приемаме това като базова подкрепа на държавата, но от друга страна абдикирането и във функцията за това, че тя би трябвало да се грижи за тази си инфраструктура, ние всъщност вдигнахме това пространство и освен, че го вдигнахме, мисля, че точно този бък, за който говориха по-рано, чисто икономически, колко е цената на една сцена и този един млад артист, който влиза в живота и то влиза абсолютно out of space, т.е. извън всякакъв контекст. Ако говорим, примерно, за една млада музикална група, която няма как да плати 2000 лева, примерно, да не има клуб, за нея да влезе в едно такова алтернативно пространство и да се развива, да бъде първа сцена, е един страхотен кик. Но не искам да се ограничаваме само до младите таланти, а искам да даваме сцена и на много работещи, вече утвърдени имена. Не искам да звучи като реклама, просто искам да акцентирам на примера, че когато едно място е загубил своя смисъл и значение, тук усещам в целия дебат и дискусия, а и следа в пространство това, което акцентираме на Национален фонд култура и липсата на тази синергия в нещата да се случат по правилния начин. Когато говорим за нов европейски Баухаус, като една обща европейска политика и понеже днес БНР е наш домакин заедно с офиса на Европейския парламент в България, няма как да не спомена за една инициатива, която е подкрепена от представителството на Европейската комисия и искам да акцентирам на този нов европейски Баухаус, защото той е същия въпрос, който вие поставяте. Какво е изкуство, как го правиме, къде се намираме ние в Европа, вътре ли сме, заедно ли сме, ние ли сме Европа всъщност и добавената стойност всъщност идва отдолу нагоре, защото това е една инициатива, която по моя преценка е супер непопулярна в България. В един момент Таляна, например, е един партньор на новия европейски Баухаус. Стигнахме до парадокса, където Министерството на културата не знае, че ние сме партньори и ни канят на среща. Този бък в нещата е пример за това как нещата не се случват или се случват. Не искам да бъда много многословен, искам да кажа, че посоката е правилна и само когато имаш достатъчно самочувствие и позиция да го заявиш и да осъзнаеш, че дори и с един дефект, какъвто е един барутен погреб, който беше пълен с биологични отпадъци и фекална маса, всъщност в него може да правим изкуство. Само трябва да го изчистиме. Въпросът е да имаш визия и посока. Именно това нещо, което и новия европейски Баухаус иска да каже, и именно това казва постоянно Европа. Но ние в България с криворазваната си цивилизация, пак казвам мое мнение, очакваме това, което казах и преди малко, че всичко трябва да се дотира. Този бък, и за съжаление, без да съм много критичен към моите хора, които гледахме в видеото, те трябва да променят по моя оценка своята на гласа, защото само когато си пълноценен човек, който иска да сподели нещо като излишък, тогава можеш да направиш разликата. Именно за това нещо, и с това спирам за сега, искам да акцентирам на арт кварталите. Какво значи арт квартал, какво значи креативен квартал? Понеже говорим за Европа, в формите за европейско финансиране се говори за creative neighborhood и креативните квартали, каквото и точно да означава това нещо,
Тук в България, например, в София имаме квартал в инициативата, във Варна е Таляна, в Пловдив е Капана. Да, стъпваме на базата на опита на Капана, но виждаме, че се случват примери с 6-ти участък в Габрово. Колко от вас знаят за 6-ти участък в Габрово? Една инициатива, която общината в Габрово подкрепи и на практика промени калдъръма. Тоест, аз се разсъждавам като архитект, но това е пак базовата инфраструктура, в която ти стимулираш да имаш пешеходци, да имаш трафик на хора, това да стимулира бизнеса, той да инвестира в старите сгради. По същия начин да инвестира в културния продукт, разсъждавайки имплементирано в културния отрасъл. По същия начин почва да се случват инициативи като Булевард в Бургас, в Русе, Русчук и Градоред, в Стара Загора, творчески колектив на улицата. Независимо от нивото, хората почват да се събират и да търсят решение и говорим за една мрежа от споделяне на опит. Велико Търново, разбира се, искам да акцентирам на там, защото Галин Попов още не се е включил в дискусията. Този човек е, как да ви кажа, природно интелигентен. Това вдъхновение от един от друг е именно примера, за който говорим днес, и ви много ви благодаря за възможността да споделяме опита си, защото само тогава можеш да разбереш къде се намираш в пространството и в Европа. И че Европа е вътре в теб и той е начин на мислене. Ето сега ще включим и великото. Да. Това всичко, което споменахте, са граждански инициативи. Да, граждански инициативи. Сега ще дадем думата обаче, тъй като вече го изпоменахме към Галин Попов. Защото според мен културата и естетиката се връзват. Ти възпитаваш естетика. Искам да кажа, че нито, че те са това, което се казва bottom-up, те са инициативи на това, което тук се нарича независима сцена. Да, отдолу нагоре. Да. Инициативи на... На Европа или на нашата държава. Така е. Да. Добре, само за секунда. В Габрово институцията, ето тук да ми подсказвате, не е така. Там инициативата идва от общината на практика и се търси точно местните артисти, които да подпомагат процеса. Но ето, например, във Варна, за всеки, който е във Варна, в момента може да види антивоенна изложба, посветена на конфликта, разбира се, в Русия, Украина. И това нещо е отдолу нагоре. Отново, независими артисти, над 15 човек се събраха и те генерираха това като идея. Искам да кажа, че преплитането на гражданското и на културния сектор е живото доказателство с тази изложба, която е в момента в Барутния погреб. И апелирам, заповядайте, смисъл, добре сте дошли на... Да, да, точно. Всъщност около едно мнение се обединихме. Нека да дадем думата на Яна Генова. Да, супер, нека. Аз не искам да изяждам времето, ако Галин от Търново може имаме да се включи, време защото това е неговата минутка, да, така да се каже. Обърнах внимание на това, че понеже говорим тук за кой е независим и кои са независимите и за какво се борят, така да се каже. Примерите, всички, които вие дадохте, са инициативи на, и поне доколкото аз знам, поправете ме, Владия казва, че Пловдив не е точно така, но са инициативи от граждани, в сътрудничество с хора на изкуството, но това са такива на общността инициативи и те са в различна степен улеснени от местната общинска политика. Да, така изразявам се деликатно. Да. Понякога те намират, ако случайно, нали, случайно намерят партньор за диалог в този мандат в тези 4 години на този конкретен кмет, някакви неща се случват, но понякога се случват и въпреки или против, така да се каже, общинската политика. И затова, когато говорим за културни политики и когато вие говорите за движението European Bauhaus, тук се имат предвид някакви, как да кажа, споделената ценност, че това е, споделеното разбиране, че това е някаква ценност. И това споделено разбиране да бъде устойчиво, ако може, повече от един мандат на съответния министър на културата или на съответния кмет. Защото това би било политика. Не политика в културата, не е задължително раздаването на фондове, разпределянето на фондове. Политика в културата е едни неща, ние да се съгласим, че са ценни и че са важни, и да видим кой как допринася за това. Нали? Това са важни разграничения. Затова аз всеки път, когато се говори за пари във връзка с културна политика, реагирам. Не, че не са важни, но първата стъпка, и затова толкова често си говорим за стратегия, ние да се разберем около ценности.
Много ви благодарим. Публичното пространство за развитие на култура е ценност. Точно така. Сега даваме вече думата и на господин Галин Попов. Той е създател на пространството за култура и социални инициативи там в Велико Търново. Здравейте, господин Попов. Чуваме ли се? Добре, само да кажем, че... Все още не можем да се свържем с господин Попов, но сега е момента да кажем, че на всички зрители на дискусията обръщаме се към тях. Пишете, участвайте и давайте своите идеи и предложения по темите, които обсъждаме. Можете да го направите във Facebook страницата на програма Христо Ботев в Българското национално радио или в Zoom, защото те дори да не влязат сега в рамките на дискусията, ще бъдат включени в официалния документ на платформата Нашата Европа, който ще представим на вниманието на Европейската комисия. Сега отново ще опитаме да се свържем с господин Попов, който е във Велико Търново чрез Zoom. Господин Попов? Не. Нямаме господин Все Попов. Още не можем да се чуем с него. Добре, предлагам тогава да чуем какво си представят и какво бъдеще искат за себе си учениците от Националното музикално училище Любомир Пипков, защото и към тях се обърнахме. Здравейте, аз съм Сара Чакарова, свира на ударни инструменти, класа на госпожа Мария Палиева и уча в Национално музикално училище Любомир Пипков. Здравейте, аз съм Марта Гайтанджиева, 12-ти клас в Национално музикално училище Любомир Пипков и свира на пиано. Здравейте, аз съм Алена Шишкова, на 18 години. Аз съм от 12-ти клас и уча в Национално музикално училище Любомир Пипков и изучавам класическа китара. Името ми е Стефан Симов, на 18 години, от 12-ти клас в музикалното училище в София. Свира на пиано. Аз лично като нужда бих имал да имам възможност да се срещна с различни хора. Не за друго, защото срещите с различни хора винаги предразполагат научаване на нещо ново. Аз съм била на много майсторски курсове при много различни преподаватели и артисти и за мен това е било най-приятно, най-забавно, най-ценно. Най-бързо и лесно се учи, като се забавляваш, особено когато си в средата на такива хора. И се надявам да мога да продължавам да бъда в тази среда и може би някой ден да бъда този, който ще мотивира следващите. Винаги има хора, които просто или никога през живота си не са желали да опитат отвратени от нещо в тази музика, или са били изплашени, или пък още не са открити, защото просто не са имали тази възможност или подкрепа от родители, която да кажат: да, хубаво, ти искаш да се занимаваш, ето, аз ще те подкрепа, независимо дали го харесвам или не. Много често има този момент, музикант къща не храни, нали? Чували сте тази много добра българска пословица. По този начин хората се отказват. А всъщност музиката е едно от най-приятните занимания, които човек може да има, защото тя ни издига над земята, поне на една педя. Не е вярно това, което е казано, че човек не може да лети. С музиката може. Тя успява да накара човек да направи и невъзможното. Не мисля, че човек трябва да си поставя граници за каквото и да е. Човек трябва да се стреми винаги към най-високите точки и най-високите постижения. Искам първо начално да поставя основи на познат език с професията, която искам да се занимавам и след това се надявам втората или третата година да отида с Еразъм в някъде в Европа, още не съм решила къде. И след това може би трета, четвърта година да се преместя в чуждестранен университет. Аз вече от 3 години съм студент в Австрия, град. Уча при коледж, подготовка за университет и смятам да продължа своето обучение там.
ще кандидатствам в консерваторията тук в София в теоретичния отдел. Бих искал да завърша дирижиране. Ако това се случи, би било много добре. Ако пък не, има още много избори, които може да се направят. Иначе в последствие, след като завърша, бих искал да се върна обратно тук в музикалното училище и да преподавам. Представям си се със сигурност в музикалната сфера или като учител, защото разбира се ние класическите музиканти, естественият път към който се стремим е да преподаваме. И си се представям като един учител, отделно като изпълнител. Надявам се да стане един много добър диригент, да не ме приемат като някоя жена, която просто седи и ръкомаха, защото много не слушат жени диригенти по принцип. Смятам, поне си представям, да посетя много места. Бих искал да науча много различни неща, да се занимавам с много различни неща, тъй като ударните инструменти, има много инструменти, е доста съвременен инструмент и има много на къде да се развива във всякакви стилове музика, съвременна музика, класическа музика. Аз не обичам прекалената изява. Затова сцената, която бих предпочел, не би била огромна, а по-скоро малка, а публиката би била такава на близки, приятели, роднини, както и на деца, защото момента, в който едно дете бъде запленено от музиката, е много по-ценен от огромното количество аплодисменти, които човек ще получи на една огромна сцена. Защото едно дете, запленено от музиката, е един плюс в последствие за цялата култура и за продължаване на живота на класическата музика, така ако може да се направи тази връзка. Както чухме, най-младите и много талантливи български музиканти искат да почерпят опит от Европа и да се върнат тук и да го приложат, и то като преподаватели. Как обаче се стига до сцената? Благодарение само на доброто образование ли? Димитър Горчаков, пианист, независим артист, който е добре дошъл на много сцени тук и по света и работи по много проекти. Не ви ли си искал на вас понякога да спрете да бъдете свободен артист и да бъдете част, примерно, от някой голям европейски оркестър? Не. Не знам какво точно мога да добавя след всичко, което беше казано. Бих искал, нали, така... Доколко образованието е важно за това да се стигне до европейската сцена? Много е важно образованието, разбира се, но най-важното е наистина така човек да се запита какво би искал да прави. И всъщност не случайно свободните артисти са в сферата наречена свободни артисти. Т.е. свободата тук е нещо така водещо и всъщност аз част от тази сфера на свободните артисти бих искал да се изразя по начина, по който така може би да не бъда толкова ръководен от различни хора, т.е. аз да имам опцията да представя и нещо мое и това този избор да бъде малко или много подкрепен, след като аз с течение на годините отсея, да речем, моите идеи и да представя нещо, което би имало определено ниво на сцената. В тази връзка искам да добавя нещо, което така може би беше споменато малко или много, но мисля, че е важно. Конкретно за музиката, най-вероятно това важи и за театралната сцена, има голяма нужда заведенията, в които така най-вече свободните артисти се представят, заведенията да бъдат подпомогнати финансово. Защото така се оказва, че да речем в един ресторант или някакъв клуб има момента, в който той не може да се самоиздържа само от бара, да речем, или от артистите, които така изпълняват концертна дейност там. И затова се принуден в един момент да се случи, да стане ресторант, да речем, или въобще така да може да се издържа по друг начин. Съответно,
това ще подпомогне повече трибуна на артистите. И в тази връзка бих искал да кажа също още и че самите артисти, да, всъщност това, което исках да кажа, те останалите неща всъщност вече са, нали, изказани, но най-вече финансирането е голям, най-големия проблем на свободните артисти, излизането от сивия сектор, и това би помогнало и за заведенията, и за самите артисти, и най-вече всъщност регулация на бюджета за различни фестивали в България и въобще за така всякакви събития, за които трябва да има някаква регулация, кое е да се финансира, колко да се финансира и така. Това е общото. Добре, благодарим. Да, Марина Василева има желанието да добави нещо. Добре. Аз искам да се върна на видеото с младежите. Първо, музикантите са много по-отворени от визуалните, видно. Това ще искам да умрем. Да. Така, естествено. Да. Не, шегата на страна. Професията артист, генерално, в последните години в България е крайно неперспективна. Специално образованието, музикалното, е много консервативно в България. Затова и голяма част от децата, които чухте, първата им мисъл е как завършват основно образование и излизат някъде в Европа. Така че това налага много спешно усъвременяване на образователната методика, ако искаме да си задържим талантите тук. Това е на първо квадратче. Оттам нататък трябва да се създадат условия. Окей, ще говоря за музиканти, но това важи и за останалите изкуства. Професията музикант да стане перспективна. Самите вие знаете какви са условията на работа на колегите ви в оркестрите на БНР. Класическите музиканти, които излизат в най-голяма степен, са оркестранти. Много малка част от тях излизат на свободния пазар, най-малкото защото те са неконкурентно способни и неподготвени. Те не свирят в различни жанрове. Генерално мултижанровото образование е някаква тема табу в българското образование. Оттам нататък стигаме до тази тотална девалвация на професията, защото обидно е. Тези хора са професионалисти, които учат цял живот. Образованието по музика не спира. Те всеки божи ден продължават да учат и да развиват себе си. Техните заплати са около размера на минималната работна заплата. От тях се очаква да създават музика, изкуство, да. Как се случва това? Как увличаш публики? Как, да. Как родителите се съгласяват децата им да се впуснат в сферата на изкуствата, когато знаят, че нямат никаква адекватна след това перспектива за реализация? Много е сложно, така че ако трябва да има някаква държавна политика, извинявай, не бих насочила парите към заведенията. Ще ги насоча в образованието. Спешна реформа, спешно усъвременяване. Трябва да се инвестира много в това децата от много малки, както каза и Мира, да се срещат с това изкуство. Тази публика се възпитава. Тя не се ражда днес. Трябва да надграждаш поетапно, постепенно, да я срещаш с тези изкуства. Така се научават. Колкото и да не обичам да връщам лентата назад във времето, давате ли си сметка в колко много училища имаше младежки духови оркестри, театрални трупи. Децата се занимаваха с изкуства, не задължително да продължат след това професионално да се занимават с това, но се научават да ги обичат, да имат досег с тези изкуства. Сега има отделни паралелки в отделни общообразователни училища, изключително компромисни като качество. Нали? Това няма да го коментирам, защото то и нивото в националните ни е така вече на етапа на компромисното. Така че много работа има първо в тази посока. Да се създаде среда, да се възпита публика, да се направят инструменти, подходящи за вече пък готовите артисти, готовите творчески продукти, да излязат извън пределите на България, да намерят сцена.
Да, в един момент и социална защита на тези артисти в такива неочаквани ситуации, каквато беше сега и COVID-кризата. Но много по-важното е да им се създаде среда. Не патерица, не непрекъснато субсидиране и финансиране. Условия, за да могат да работят и да правят това, което всъщност трябва да правят, да творят. Да, да създадат среда. Много ви благодаря, тъй като вече... Да. Да, разбира се, госпожо Влад Михайлов. Ваша е дума. Студентите в Националната художествена академия и аз някак си не мога да не взема отношение. Ги защити. Аз разбирам защо те се коментират. Мисля, че това не показва целия сектор на визуалните изкуства по никакъв начин. Има много работещи художници, фантастични художници, които показват и в чужбина, печелят награди тук, непрекъснато активно творят и някак си не трябва да забравяме за тях. Но това, което за мен беше по-стряскащо и аз не съм го видяла в това видео, е така абсолютната неяснота какъв е пътя от това ти да учиш в академията до това да станеш художник, който има публично представяне. А в това отсъства каквото и да било знание за това как функционират частните галерии, отсъства каквото и да било знание за пространствата за изкуство, отсъства каквото и да било знание за редица, дори и сега съществуващи програми, които могат да подкрепят продукт. Отсъства каквото и да било... Това процеса на обучение, това ли имате предвид? Да, разбира се, че се създава в процеса на обучение, просто Националната художествена академия не е остров сам по себе си. Тя, както и всички останали, са свързани в едно общо поле. И това поле има редица проблеми поради факта, че така не познава себе си в цялост. Всеки се бори поединично и се стига до непознаването и от страна на държавната администрация на полето и липсата вече на създаване на много специфични инструменти. Дали те са едни за частните галерии, какво се изисква от частните галерии, за да имат достъп до такива инструменти. Дали те са същите за неправителствени организации, които работят в публичния сектор, инвестират, насърчават експериментално, по-скоро експериментални и не толкова пазарно конвертируеми продукти. Дали и как държавните галерии и общинските галерии комуникират изобщо в това поле? Ние през 2020 започнахме да обсъждаме програма национална за откупки, която не е създадена 30 години. Фондовете на галериите, с изключение на една-две в България, не се обновяват регулярно, правят се дарения, но дори това може би тези студенти не го знаят. Огромната пропаст, първо на познаването на полето, на яснота за това какви са професионалните стандарти на работа, сближава студента от Националната художествена академия да смята, че държавата нещо трябва да подкрепи, без дори да има представа какво. Да, и даваме думата на Весела Данчева. Всичко води до образованието. Вече сме и на финала на нашата дискусия. Сигурна съм, че всеки един от вас има мнение по въпроса, но все пак, вие сте и преподавателка. Каква реформа трябва да настъпи в образованието в посока на комуникацията между студентите и преподавателите? Къде, какво трябва да се случи? Как можем да обобщим това, което така или иначе си казахме по отношение на образованието? И ще се промени ли изобщо образованието по изкуство, не само България. Начина, по който се получава. Тази среда, която да. Те имат нужда да бъде променена. Много скоро преподавател. Преподавам в Националната художествена академия в специалност дигитални изкуства. Преподавам анимация и в Нов български университет също анимация. Мога да кажа, че аз така станах преподавател, защото си дадох сметка, че това, знанията, които имам и това вдъхновение към анимацията, към анимационното кино, аз го правех и преди това. То е изключително свързано с всички тези теми, които засегнахме тук, с пътуване, с имане на самочувствие, че сме съизмерими, конкурентно способни, участие по фестивали. В моя частен случай аз смятам, че го променям и се опитвам да направя всичко възможно. Не мога да кажа, аз не съм получила моето образование тук, да, в България. Това се случи в Холандия и останах да живея там след образованието ми още няколко години, т.е. 10 години в смутните от 96-та до 2006-та, преди да влезем в Европа,
аз бях в Европа и смятам, че това ми даде много. Това ми даде много като самочувствие, това ми даде много като вяра, че това, което правя, си струва и че мога да намеря пътя дори в България, въпреки че бях на много нива разубеждавана, че няма да ми се получи. Получи се някак. Продължавам да се занимавам с анимация и се опитвам този пример да го давам и на младите хора. Може би ще се получи и тук, и при нас, и при тях. Много ви благодарим на всички за участието и идеите, които споделихте с нас. Всичко, което не успя да влезе в обсъждането, но е написано във Facebook страницата на програма Христо Ботев, на Българското национално радио, а и в Zoom ще бъде включено в официалния документ на платформата Нашата Европа, който ще представим на вниманието на Европейската комисия. Следващата седмица и в ефира на програмата за култура и изкуство на Българското национално радио ще бъдат излъчени фрагменти от нашата дискусия, българският независим сектор и европейската сцена. Слушайте програма Христо Ботев на Българското национално радио и предаването Какво се случва от 17 до 18 часа. Все пак, макар да сложихме край, мисля, че е хубаво да сложим и едно обобщение на всичко това, което си казахме до този момент, и давам думата на този от вас, който иска да се осмели и да направи това обобщение за финал. Сигурна съм, че ето, господин Владов, явно. Не всяко обобщение и от името на всички не мога да говоря, но мисля, че културата, то е доказано, че културата е функция на икономиката. В една слаба икономически страна, каквато е България, една от най-бедните в Европейския съюз, културата е на това дередже, да използвам тази звучна българска дума, защото просто е слаба икономиката, защото процента за култура в държавния бюджет е много нисък, а той трябва да бъде двоен или троен, за да се случват всички тези неща, за които ние говорим. Трябва да има визия за култура. От политиците визия означава визия, да гледаш в бъдещето. Културата е свързана с образованието също така. Така че това го няма у повечето от нашите политици. Не знам как може да се преодолее. Може би когато така се сменят по-често политиците, които се уяждат с власт. Ние свободните граждани, творците, не само независимите и всички останали, да ги принуждаваме да мислят повече за културата и да правят неща, които да я подпомагат. Искам да обърна внимание и на форс-мажорните обстоятелства, които бяха последните две години. Когато има форс-мажорни обстоятелства и е взета, забранено ти е да работиш и ти не можеш да упражняваш правото си на труд като артист, като независим артист при нас в случая, държавата е длъжна да те подпомогне поне минимално, за да можеш да живееш, да можеш да си покриваш нуждите от най-обикновени неща. Това също го нямаше в тази пандемия, тези две години, и много хора изнемогваха, и много хора се отказаха от това, което правят. Специално при нас актьорите от независимия сектор. Те вече се занимават с други неща и не знам дали ще се върнат в театъра. Така че нещата са много сложни и те, за съжаление, винаги опират до пари. Т.е. до икономиката. Икономиката. Оттам и образованието и културата. Благодаря. Да. Много ви благодарим на всички. Да. Благодарим ви за това участие и за мненията, които изказахте. Вярваме, че гласът ни е и ще бъде чут. Благодарим и на всички, които бяха наши зрители, които се включиха в дигиталните платформи, Facebook страницата на програма Христо Ботев и Zoom. От нас приятна вечер! Да. Българският независим културен сектор и европейската сцена.